Здравейте, уважаеми зрители! Особено приятно ми е днес, разбира се, телевизията България 24, аз съм Зорница Илиева. Но, както казах, особено ми е приятно днес, в деня на националния празник 3 март, да бъдем заедно, да ви честитя празника, да отбележиме, че това е денят, в който България е излязла на международната карта като независима и суверенна държава, макар и достатъчно разделена, не в етническите граници, но все пак вече има държавата България. Днешните ни съюзници са се постарали доста да бъдем и разделени, и не както подчертах в етническите граници, но от 3 март ни остана и мечтата Сан-Стефанска България, т.е. България, отечеството ни, да бъде такова, каквото да обедини всички българи около нас и не само. И бързам да ви кажа, че днес, именно в деня на националния празник, наш гост в полюси, в втората част на предаването, по-голямата разбира се, ще бъде Николай Малинов. Вие знаете, че той е историк, и журналист, и публицист, и политик. Няма нужда от представяне, така че негова ще бъде думата за да поздрави за националния празник и разбира се да поговорим за този ден, който остава един от малкото обединителни дни, така както и Съединението, така както е, разбира се, войната сръбско-българската, която е довела до обединението, разбира се. И за това ще побързам, разбира се, в моите 10 минутки да обърна внимание на актуалните събития по света, както винаги го правя. Знаете, че войната в Иран е не само по страниците на печатните медии и всички телевизии, сайтове, където искате, но тревожи гражданите по целия свят. Защото вече имах възможността някъде да кажа, че тази война отвори вратите на ада. И за това последиците от когато и да свърши, разбира се, дълго време ще бъдат преодолявани. Каква е била целта? Защо точно в този момент е започната? Аз мога да спомена, но една война лесно се започва. Старата максима. Но много трудно се прекратява. И винаги съм казвала, това беше много ясно посочено още по време на Първата световна война. Започнаха тази война, една акция с нападение военно на Израел, половин час след което се включи с въздушните си удари Съединените американски щати. Но защо Израел точно сега избра по време на преговори, за които се каза, че ще бъдат продължени, че Иран е направил достатъчно компромиси, че има точки на съприкосновения между мнението на Съединените американски щати с техните представители Уитков и Кушнер, както го наричат зетия. След което изведнъж започнаха бомбардировките. Убийството, разбира се, на Атолах Хаменей и още Тръмп казва 48 висши генерали. Дали са толкова или не, факт е, че има много наистина висши и служители, и военни, които са унищожени с прецизните технологии нови. Изкуствен интелект се ползва. И то предимно по насочвани от Съединените американски, но извършвани от Тел Авив, Израел. Израел бърза, защото предстоят на 3 ноември изборите, знаете, в Съединените американски щати за Камарата на представителите, за попълване състава на Сената. А ако той не успее тогава, Тръмп, да защити позициите на Републиканската партия, Тел Авив не е сигурен, че ще може при превъзхождащия брой на демократи, примерно, да защити своите позиции. Независимо, че който и да полева в Съединените американски щати, Израел е винаги пред скобите. Тоест, той е главният съюзник и даже в Съединените американски щати от 2 дена има коментари, в които се казва, и то във водещи
медии. Разбира се, под влияние на Демократическата партия, в които се казва, че Нетаняху води за носа Тръмп. Дали е така или не, това все пак си е вътрешна политика на Съединените американски щати, но е факт, че са убити повече от 500 цивилни граждани в Иран, че целта всъщност се оказва, т.е. тези преговори са били така едно дипломатическо лавиране и изобщо не са имали намерение да ги приключат, докато не се изпълнат условията на Тел Авив, Иран да няма ядрена програма, да няма балистични ракети, да престане с подкрепата във всякакво отношение, така наречените прокси организации, въпреки че едната като Хизбула, тя е партия, която е сред управляващите в Ливан. И разбира се, тепърва ще излезат факти. Как е станало, защо Аятолах Хоменей е провеждал събрание през дена, събирал висшите ръководители на Иран във връзка с провежданите бойни действия. И изведнъж се оказва, че къртицата, за която предполагаха, че е имало в Техеран, колкото и да изглежда странно, това е шефа, който е на Ал-Кудс. Знаете, това е на корпуса на революцията в Иран, които имат самостоятелна армия, самостоятелни морски сили, самостоятелни военно-въздушни сили и са най-голямата сила военна в Иран. Всъщност съпътстваща официалната иранска армия. Въпросът е дали Тръмп, неговия екип и всички, които подкрепят тези военни действия от страна на Съединените американски щати, са си направили точната сметка, че ликвидирайки Аятолах Хоменей, фактически този 86 годишен лидер духовен на страната, той сякаш е извършил едно самоубийство. След като не е имал нито охрана, посред бял ден е в резиденцията си, да не се притеснява от убийството и сега се превръща в легенда, в мъченик и около него се обединява по-голямата част от иранския народ. А този ирански народ е призоваван и от Тел Авив и от Съединените американски щати, лично Тръмп, разбира се, да излезе на улиците, да се обедини, да вземе съдбата си в свои ръце, да смени управляващите. Тоест целта е тези, които са в момента управляващи в Техеран, да бъдат отстранени, за да дойдат хора, да се монтират хора, разбира се, които ще изпълняват условията на политиките и на Тел Авив и на Съединените американски щати. Да се казва сега с днешна дата, че Иран е извършил 2 пъти опити за убийство на Тръмп, нали разбирате, че това не звучи много сериозно, независимо, че се казва от президента на най-мощната държава в света. Да се внушава, че Русия и Китай няма да направят нищо, т.е. няма да си мръднат пръста в подкрепа на своя съюзник и член на БРИКС Иран, не отговаря на истината. Защото политиките на Русия и на Китай винаги са били да се спазват правовия ред, международния правов ред, да няма намеса във вътрешни дела, едно на ръка, и второ, да не се афишират действията или политиките, т.е. действат, колкото и да ви изглежда странно, задкулисно. Случай е точно такъв. Достатъчно военна подкрепа оказаха и Русия, и Китай на Иран. Винаги са готови при искане каквото и да било да предоставят своята помощ. Лавров проведе разговор днес с Вани, външният министър на Китай. Координират, съгласуват действия, не дават гласност в конкретика. Така че едва ли предварителните разчети и във Вашингтон, и в Тел Авив ще бъдат реализирани по начина, по който са си представяли. Тази война си има своята динамика. Вижте каква беше реакцията на Техеран, когато започнаха военните удари върху него. Предварително казаха, че ако се извърши такава военна интервенция, те ще подпалят целия Близък изток и го направиха. С атаките, които извършиха в американските бази, в Персийския залив, монархиите, само забележете, Саудитска Арабия, това атакуваха една платформа петролна, която доставя и там товари 10% от световния износ
на петрол. И тя в момента не функционира. Защо нападнаха Риад? Единствената държава, която не нападнаха в Залива, това беше Оман. Защото представителя на Оман, който е посредник в преговорите между Иран и Съединените американски щати, заяви в прав текст и на Рубио, и на Джей Ди Ванс, веднага след преговорите в Женева, тази война не е ваша. И призоваваше да не се извършва военна агресия. Джей Ди Ванс е човекът в екипа на Тръмп, който е бил против военна намеса в чужди страни. В последния момент все пак е бил убеден и се е склонил да има еднократно действие. Т.е. за съвсем кратко време. И затова, примерно, в Тел Авив пишат, че той е изолационист. И така не питаят особено симпатии към него, въпреки че Тръмп го посочи като следващ представител на Републиканската партия в президентските избори, които ще бъдат след като свърши неговия мандат. Мисълта ми е, че в момента арабските страни са не само в тревога, те са в паника. И това беше целта всъщност и на Техеран. Той знаеше, че ще бъде атакуван. Имаше всички признаци за това, или както казва Аракчи, който го каза в Женева, в едно интервю, това е външният министър на Техеран, той каза, ние сме готови за мир и за война. Каквото решат, готови сме. И няма да се откажем и няма да се предадем. До този момент следват, независимо, че един след друг генералите им се биват унищожавани с тези средства, които са познати и на Тел Авив, и на Вашингтон. Критицата, знаете ли кой се оказа? Генерал Кани, който е шефа на Ал-Кудс. И това е тъжното, защото това е заместника на Сюлеймани, генерал Сюлеймани, който беше ликвидиран точно по заповед на Тръмп и чието портрети ги има из цял Иран, висяха даже зад бюрото на Айатолах Хоменей. Тръмп няма време, Тел Авив няма време, те бързат, защото внушава се, че Иран ще изразходва всичките си балистични ракети, крилати и всякакви, които притежава, защото той притежава една ракета, която пусна и тя пробие, разбира се, железния купол на Израел и порази. Има няколко бойни глави, които се разпръскват. Това е най-новото оръжие, което притежава Иран. Тяхна разработка и всъщност поразиха наистина важни обекти на територията на Израел, за което не се говори, и има убити повече от 30 човека, а Съединените американски щати признават за 4. Всъщност Ал Джазира спомена много пъти повече убити американски войници. И самия факт, че Тръмп заяви, че ще има и други убити, това говори, че той подготвя общественото мнение, но не му е комфортна ситуацията в момента. Каквото и друго да се говори, защото ограничени са количествата оръжия, най-модерните и на Съединените американски щати, и на Израел. И ако тази война се проточи повече от няколко седмици, за които говорят, това значи, че Съединените американски щати ще имат проблем във военно отношение относно стратегиите, които имат по отношение примерно на Китай. Да изолираш Китай и Русия от региона на Близкия изток и да се осъществи идеята за така наречения Велик Израел от Нил до Ефрат, това вече е наистина голяма хапка и следващите дни ще бъдат много тревожни. Не искам да притеснявам никого, даже не споменавам за случая с тези летящи цистерни на нашето цивилно летище Васил Левски. Вие следите новините и предполагам, че сте наясно с ситуацията, но бързам да дам думата на господин Николай Малинов, защото все пак днес е празник и ми се ще да го отбележиме по достоинство. Много ви благодаря, че приехте поканата точно днес да бъдете наш гост и се надявам, че ще споменете, освен вашите поздравления за празника, и тази нова книга, която явно току-що е излязла, защото аз за пръв път я виждам. Това е за генерал Гурко и вие ще ни кажете повече.
Специално първо честит празник на всички. Специално за тази книжка тя излезе на 1 март. Става дума за книга, в която се проследяват различни журналистически погледи върху целият преход, рабаконашки преход на руската армия. Нашата организация Русофилия е направила чисто нови вече 4 паметника за последните 20 години. Там загиват 6500 руски войници от студа, преминавайки Балкана. Даже ви споменах преди предаването, че в мемуарите си даже Тодор Живков споменава как баба му казва за един руски войник, който не е посмял да почука на вратата, за да не обезпокои българите и е умрял от студ на улицата. Те навлизат в София по 3 различни лъча. На всеки от тези лъчове сме направили по един паметник, освен паметник в Ботевград на тези 6500 жертви. Тази книга е един такъв духовен очерк, духовен поглед. Тя ще протърпи още издания. Лично аз като историк имам някои забележки към нея, но така или иначе за 3 март си позволи партия Русофили за възраждане на Отечеството да направи този скромен сувенир, посветен на годишнината. Подготвяме, между другото, в Москва да проведеме конференция за 150 годишнината от априлското въстание, което е сега на 20 април. Така изкушавам се да цитирам Андрей Пантев, който казва, че това е най-справедливата война на 19 век. И не само защото в нея има най-много доброволци. Той обича да дава примера как по същото време Америка навлиза в Куба и още не може да излезе от Гуантанамо. Руснаците идват. И се канат сега да я превземат. Руснаците идват, правят ни държава и след 2 години и половина си отиват, след като са ни направили и пътна инфраструктура, и научна, и военна, и флота, и да не изреждам всичко това, което са направили. Аз бих добавил от себе си, че все пак това е една война, която показва на всички поробени народи от Османската империя. Тя все пак е сунитска, тя не е шиитска империя, а Иран е шиитска държава, но 100 милиона са шиитите, 2 милиарда близо са вече сунитите и бих искал за това също да кажа 2-3 думи по вашата тема, защото моята докторантура е точно арабо-израелския конфликт. Нали? Даже миналата година книга издадох по този въпрос и по повод на книгата ме бяха питали за войната. Казах, че предстои тази война по простата причина, че американците имат 12 000 грубо томахавки, които трябва да бъдат утилизирани, трябва да бъдат унищожени, за да може да се произведат нови. Но това е една отделна тема, ще се върна към нея. Тази война, тя е освободителна не само за България и за балканските народи, а тя дава един дух на свобода на всички народи. От Етиопия, Еритрея, през Египет до Сирия, която Сирия последна успява да се откъсне от Османската империя, преди ново турците да създадат съвременна Турция, която ние наблюдаваме. И бих искал този конфликт да допълня вашия анализ. Ние се познаваме с вас от не едно десетилетие. В край на краищата, действително, вие много дълбоко следите нещата, но и аз се изкушавам като историк, познавач на тази материя, да кажа, че има 2 момента и политик. Първият е политически. Не бива да се подценява изобщо това, което се случва с украинския конфликт. Тъй като ние много добре разбираме каква е ролята на Иран и на иранското оръжие, което помага на Русия в тази война. Ракетите американските, аз ги споменах, те не са никак малко и това е част от техния сценарий. Ама единия им самолетосач, този Линкълн, вече се отдалечи от фронта, защото е бил поразен от иранска ракета. Да, аз ви казах, трябва да се утилизира една остаряла военна техника, за да бъде произведена нова, да не влизаме в детайлите. Да, разбира се. Дълбоката държава печели първо от войната, от това, че продава оръжие и после от възстановяването на тези територии. Защо Доналд Тръмп иска газа да възстановява? А да припомня още един факт. 2015 година ние имахме атомна сделка с Иран. Да. Да. Защо никой не говори от българските експерти за това? Сделката 2015 беше отменена от кого? От Доналд Тръмп. А беше подписана от Барак Обама. 15-та имаме сделка, 18-та Доналд Тръмп я отмени.
за ядрената програма на Иран, тя беше готова сделката. Тя има сделката. Няма какво да я измисля. Тя е измислена. Тя е създадена 2015 година. Но тук има нещо много по-дълбоко, което много ми е странно, освен темата Русия, която само я маркирам, но ще маркирам и другия стратегически проблем. Ами тия близо 2 милиарда сунити, които в момента са насочени срещу своите брата мюсюлмани, шиити, нима не разбират, че следващите са те? Не го осъзнават. Просто парадоксално е това, което наблюдавам. Те не са глупави хора. Добре, ще приключи по един или по друг начин случката Иран, случката Сирия, случката Израел, ако щете. И какво ще се случи после с сунитите? Някой ще ги остави на мира? Ще им припомнат какви са мракобеси, как се отнасят към педерасите, как се отнасят към жените си, как се отнасят към разбирането за ценностната си система и за всичко останало. И просто унемявам от това, което наблюдавам и го казвам, за да го чуят. Хора, бдете! Както казва Юлиус Фичик. Обърнете внимание какво се случва, защото от една страна са военнолюбците, но от друга страна са миротворците. Трябва да сме наясно, че специално Русия, връщам се към политическия аспект, ще направи всичко възможно да има мир в региона. Те го заявиха официално. Путин е единствения политик. Не, на ниво Путин още не е казал, но го давам като човек, който смятам, че добре познавам Кремъл и Москва и механизмите за взимане на решения. Ще ни разкажете малко. Аз ги казвам в момента нещата. Путин е единствения политик на планетата, който може едновременно да си говори приятелски с Натаняхо, с лидерите на Иран и с лидера на САЩ. И той е човека, който може да даде този мир и той ще положи всички усилия в тази посока. Защото задълбочаването на конфликта и въвличането в конфликта на Китай и на Русия, какво ще доведе? Дори да се стигне до ядрен конфликт. Това е третата световна ядрена. Кой ще спечели? Пак ще спечели САЩ. Както Първата световна, както Втората световна. Най-губещия ще сме ние, Европа, защото тези огромни маси бежанци ще дойдат тук. Англия по търлъчки се изнася зад канала. Зад канала. И печелившия кой ще бъде? Голямата Америка, концепцията на Доналд Тръмп. Съвсем накратко мисля, че минах по целия спектър така на нещата. Стоят нещата. Не се коментират по този начин у нас и аз се радвам, че вие споделихте своите виждания. Понеже бързам, разбира се, времето все пак е ограничено. Вие бяхте наскоро в Москва. Имахте и едно, аз понеже изгледах видеото, който се интересува, винаги намира начин, нищо, че нямаме така руската телевизия, Първи канал. Бихте ли споделили вашето участие там? Какво казахте на руските зрители? В момента даже се дава точно вашето участие в това предаване, Большая игра. И всъщност, какво ново в Москва? Ами какво да кажа, аз... Защото коментарите, нали знаете какви са у нас от така наречените русофоби? Отбеляза, че аз съм останал единствения чуждестранен експерт от така годините. Там, въпреки всичко, аз постоянно влизам в едни спорове с тях. Спорове от гледна точка на България. Предишното си участие спора беше за Първата световна война и Втората световна война. Така да правих един дискурс на участието на България и ролята на Русия и не до край справедливата спрямо България позиция на много колеги историци в Русия, но казвам на много, не на всички. Не бива да се разглеждат еднозначно нещата нито в Америка, нито в Иран, нито в България, нито в Русия. Този път стана дума за военните самолети в България и аз си позволих да му обясня първо, че това са военни самолети, които са предназначени да зареждат други самолети във въздуха и че има смекчаващо вината обстоятелство за България, че те летат на гориво на Лукойл. И зареждат се тези американски самолети с гориво с Лукойл. Аз по принцип не съм съгласен никой да се прави по-голям католик от папата.
В този смисъл и го казах точно, буквално броени часове, 2 часа след като партия Русофили за възраждане на Отечеството, чието почетен председател съм аз, я помолих и тя излезе с позиция осъждаща, първа между другото в България, осъждаща този факт и този факт на въвличане пряко и косвено на България в предстоящия конфликт. В този смисъл ние малко и пророци се оказахме, защото те данните вече, че ще има конфликт, бяха вече сложени на масата. Да, но у нас просто за пръв път аз мисля, че се съобщава така в ефир за това ваше участие, за вашите позиции, които там сте споделили. Но как мислите, Москва усеща ли последици от войната в Украйна? Разбира се, че усеща. Естествено, това са огромни жертви. Тъкмо същия ден, когато аз бях там, това беше миналата или по-миналата седмица, генерал Родской от генералния щаб на армията на Русия съобщи за пръв път на такова високо ниво официалните данни за жертвите от украинска страна. Той съобщи за над 1,5 милиона украински войници убити. Дори да предприемеме, че Путин е прав за 5-8 пъти по-малко руски жертви, нали, ние можем да смятаме, става дума за стотици хиляди. Така че този конфликт, вече да не говоря за хилядите танкове, за хилядите оръдия. Тя войната вече мина с дронове. Точно, вие ми взехте думите от устата. Тя в момента е една война, която е... Тази дронова война е нещо ужасно. Защото, нали, ти си войник, ти нямаш къде да се скриеш. Той те догонва дрона и те унищожава. Нали, това, което правят сега Иран върху арабските страни. Да, артилерийската и контрартилерийската така война, като че ли там нещата се проясниха горе-долу как изглеждат, нали? Но сега войната на дронове е отвратителна и много е тежка. Изобщо на Русия, естествено, че ни е лесно. Виждаме какво става в Латинска Америка, виждаме какво става в Близкия изток, виждаме какво става в Кавказ и Средна Азия. И всички отиват при Путин и всички искат подкрепа, съдействие. Включително наскоро беше външният министър на Куба, нали, на среща с Путин, защото ситуацията в Куба също е много сложна. А пък след Венецуела, нали, разбирате как се развиват събитията. За Тръмп апетита идва сядането, той се отказа от Нобеловата награда за мир и в момента осъществява една стратегия, която не знам докъде ще го доведе всъщност, но има много сериозна съпротива на територията на Съединените американски щати срещу тази агресия, която се провежда извън страната и започване на нови военни операции. Въпреки че, ето сега, понеже пропуснах да кажа за Иран, примерно това атаката на иракския Кюрдистан, Ербил, се осъществява от милициите в самия Ирак. Тоест, активирани са тези, както ги наричаме, нали, прокси организации на Иран, но те всички се включиха и Хизбула в Ливан, независимо, че Израел ги атакува, хутите от Йемен. Тоест, Иран, въпреки думите на Тръмп, че той не е толкова силен, колкото ние очаквахме, в момента съпротивата му е много сериозна и аз мисля, че тази съпротива е не само въпрос да издържат дълго време, да не несат повече поражения на Съединените американски щати. Ако не е Русия и Китай зад гърба им, ще им бъде наистина безкрайно трудно на иранците. Затова се радвам, че вие споделяте тези виждания. Тук, изобщо, разделителната линия е сухопутната офанзива. Ако си спомняте, още по време на войната между САЩ и Англия за независимост на САЩ, защото те все пак празнуват 4 юли от независимост от кого? От Великобритания, от Англия. Нали? Тогава Англия се обръща към Русия с молба Екатерина II да изпрати 20 000 корпус начало с Суворов, който да овладее сухопътната част, защото те хубаво стрелят с кораби тогава, с самолетоносачи сега, но навлизането в Афганистан
навлизането в Виетнам, навлизането в Ирак, навлизането в Сирия. Какво Загубени за Съединените американски Да, щати какво войни. стана в Кюрдистан? Нали, го подкрепяха и американци, и евреи, и до някъде руснаци. И в крайна сметка местни групировки, заедно с турците, надделяха и го прибраха това парче земя, което има страшно много нефтини находища. Да, винаги където има нефт са американците. До преди месец и половина беха американците, но вече не са там. Така че, стигнали се до сухопътна акция, нещата няма да бъдат толкова розови. Знаеме за битката между Хизбола и Израел в Ливан, че той реално Хизбола победи в тази битка. Да, сега Хизбола не е това, което беше. Да, защото ликвидираха някои от лидерите им. Да. Но така или иначе това са исторически факти, които ние не може да пренебрегваме и те така или иначе остават страници от историята и те са доста поучителни. Така че дрънкането с оръжие до безкрайност не става в Венецуела. Що не влезат в Венецуела? Значи едно е да отидеш да арестуваш държавния глава, нали, и точково да направиш някакви мероприятия. Те и руснаците влязаха в Афганистан, нали, и в общи линии бързо за една нощ ликвидираха там шаха и обкръжението ми. После какво стана с войната с Афганистан? Тия работи така просто не приключват. Така че предстои да видим, преди малко споменах за миротворците и за войнолюбците, докъде ще стигнат едните и другите. И какъв ще е ресурса на едната и на другата партия във всяка една отделна държава. Вие споменахте и за конфликтите вътре на Америка. Тези конфликти ги има във всяка една страна, която е част от тези конфликти, от тези съпротивления. И да, действително, не може да не се каже откровенно, че във всяка една страна има отражение, негативно отражение на войната. Това са фактите и те са такива каквито са, но кой печели от тази работа? Военно-промишления комплекс в Щатите печели. Да. И Атлантическия океан всъщност охранява Съединените американски щати, както се знае. Те са надалече, да. Много хубава новина вчера дойде от Индия, че все пак въпреки огромния натиск от страна на САЩ, Индия ще продължи да закупува руски нефт. Защото в това голямо геополитическо противопоставяне, аз не веднъж съм казвал, за мен основен катализатор е Индия. Индия е тази, която ще наклони везните в една или в друга посока. И въпреки, че Доналд Тръмп след един телефонен разговор успя да сгъне, ако мога така да се изразя, нецензурно Моди, и за индийските стоки вече има 18% мито в САЩ, а за американските стоки има 0% мито. Горе-долу същата ситуация с Европа. В Индия. И Индия беше тръгнала да се откаже от руския нефт. И поне това нещо, буквално вчера и онзи ден излезе тази информация положителна. Тоест, сблъсъка между така наречения еднополюсен свят и многополюсния свят, който така или иначе е факт, въпрос е на съотношение на силите, е в разгара си по всички хибридни форми, на които може да бъдем свидетели ние. Говоря и за медии, говоря и за политика, говоря и за международно право, което сме свидетели как е погребано вече на всяко едно кътче на планетата. Говоря и за военно-техническия сблъсък, и в космоса, и в нефтено-газовата индустрия. И, за съжаление, най-големия потърпевш е Европа. Не трябва да се заблуждаваме. Америка не е голям приятел на еврото, не е голям приятел на Европа. Даже там открито казва, че са васали европейците. Те го казаха в своята нова национална стратегия. Така че каквото и да се случи в Америка, аз мисля, че това няма да се отрази на нас. А ние трябва в край на краищата да гледаме в себе си. Ами знаете ли, интересна е реакцията на Санчес, премиера, който е на Испания, когато заяви в прав текст, че тази война в Иран е нарушение на международния правов ред. Следствие на което, вижте реакцията на Вашингтон. Всички самолети американски, които са в базите, американските бази на територията на Испания, са изведени
и са в посока Франция, Германия, Великобритания. Не, че ще пострада от това Испания. Кой ще я нападне? Русия ли? Кой враг ще застане на границите на Някой Испания? курсар. Така че, Някой английски курсар. представете си как се изражда, тези израждат международните отношения. Къде отиде И дипломацията? Испания и Европа ще бъде нападната от тези милиарди бежанци, Те минават вече границата към Турция. Да, защото От вие Иран. казахте за Да. това, нали, от кого е заплашен. Аз се пошегувах с курсар. Не, заплахата от бежанците. Всички тези войни ще докарат ниво критична маса нехристиянска, нали, за нехристиянска Европа, която ще я превърне в следващия халифат. Нещо, което Испания го е преживяла в своята история. Преди реконкиста 16 век, да. Който халифат трябва да бъде фърлен срещу Русия отново. Защото средностатистически европеец, това все пак е един интелигентен човек, грамотен, финансово стабилен. Той няма да тръгне да воюва с Русия. Да, това е така и тези настроения са факти. Най-интересното е, реагира Стармър, Макрон, Мерц, лидери на страни, където те нямат повече от 15% подкрепа от собствените си граждани. Знаете ли, вие ми задавахте въпроса за предаването. Това, което най-много направи впечатление на руснаците в моето изказване, беше следната характеристика за самите тях. Тъй като стана дума за победата. Аз казах, колеги, вие в Русия имате друго разбиране, а то е по повод и 3 март до някъде. Да, разбира се, този ден на това сме го посветили. Вие имате съвсем друго разбиране за победата. За 1000-годишна история на Русия то не беха шведи, то не беха татари, татаро-монголи, пардон, да бъда точен исторически. Поляци, то не беха всякакви. поляци, то не беха германци, то не бяха французи, да не ги изреждам всичките. Но винаги, когато приключи войната, Русия създава след победата, след като забие флага в столицата на съответната държава, която е била хегемон в региона или в Европа в случая, евразийски става до наши въпроси, тук разбирателства, тя създава един свят, един мир на хармония и разбирателство. Ще дам само примера след Втората световна война и след Наполеоновите войни. След Наполеоновите войни, 1815, Свещения алианс. Това са системи на взаимоотношения между държавите, на международно право между държавите, които живеят абсолютно хармония, разбирателство и пълно съгласие за принципите, в които трябва да съществува мира. Докъде Запада в този вид, в който ние го наблюдаваме, и исторически и сега, той разбира победата само като начин да унищожиш врага си. Виждаме го и в Иран. Руското разбиране за победа е съвсем различно от разбирането на западния свят. И ние като православни славяни, защото ние българите сме, нали, история славяно-българска е нашата идеология все пак, нали, ние сме славяно-българска. Така е. И благодарение на това сме и оцеляли. Да. Това нещо трябва да го разбираме, да го виждаме и през тази призма да разглеждаме всичко това, което се случва. Трябва да се намери, и това е задача на политиците, да се намери тази формула на хармония, която да доведе света в едно нормално съществуване, приемлимо за всички страни. Какво значи ще унищожи врага си? Няма да ги унищожите. Нито ще унищожите 100 милиона Иран, нито ще унищожите 2 милиарда араби, нито ще унищожите 150 милиона руснаци, нито 1,5 милиарда китайци или 1,5 милиарда индийци. Всеки със своята гледна точка ще седне на масата, като голямата кръгла маса при нас едно време, ще седнат, ще се разберат и ще се намери този мир. Това е виждането и разбирането за мир на Русия. Това е другата цивилизация на Русия. Това е нашата цивилизация. Ние сме задали кодовете на тази цивилизация. И до сега продължава. През русофилството, през международното русофилство, през всичко това, което правим, българският народ продължава да е един много велик духовен
в това отношение така водач, духовно изключение на фона на другите. Ние винаги сме се умявали да бъдем трансмисията между изтока и запада и доста добре ни се е получавало. Тогава, когато сме били някакви фактори. Получава. Дай Боже и сега да се получава. Но в духовен план, действително, мисля, че ние доста неща сме успяли. Ето сега ще идват избори, виждаме. И това е другото, което споменах в предаването в Большая игра. Бях запитан за Радев. Позволих си да кажа. Радев не бива да го разглеждате като политика, който ще говорите като Кала Калас или ще говори като обща Европа. Той ще има по-балансирано, по-разумно и по-добро поведение. Но това не е русофилско поведение, нали? Но то ще бъде миротворческо. То ще бъде това, ако успее да го направи, народа ще застане зад него. Аз казвам моето мнение. Категорично той ще бъде по-умерен от общоевропейската позиция, ако бъда кратък. И второто, което казах, че той ще направи, категорично използвах думата, ще лиши прокуратурата от нейната политическа зависимост. Тези два приоритета, според мен, се така открояват като приоритети. И които са големия проблем на държавата. Да, защото той вчера практически обяви своя политически проект. Аз мисля, че тези две неща, ако в исторически план за следващите години, когато той ще е на върха на управлението на държавата, ги направи, от една точка на хилядолетната история на родината, това са едни доста положителни тенденции, които заслужават да бъдат подкрепени. В такъв случай, вие ще участвате ли като русофили в кампанията за изборите? Ще се явявате ли на тези извънредни избори? Какви са настроенията? Какво решение сте взели? Ние решихме да не участваме като русофили на тези избори. Първо, защото това ще бъде едно голямо разпиляване на финансов и електорален ресурс, който трябва да се концентрира върху тези сили, които в момента биха оформили контрапункта на статус-квото. Естествено, в нашата позиция на партията Русофили за възраждане на Отечество, ние не казваме гласувайте за Радев или за Величие, или за някоя друга формация. Ние сме казали, или за БСП, нали сега, казали сме гласувайте по съвест. Защото смятаме, че това е честното. Ние не казваме подкрепете само този или само този, но така или иначе тези формации, които присъстват като контрапункт на управляващото статукво, са добре дошли в политическия живот. Ние на предишните 7 избори участвахме. Бихме могли да участваме и сега, но като че ли обществото в този конкретен исторически момент не се нуждае от този контрапункт, който сме ние. Защото аз говоря, извинявам се, че казвам аз, нали? Вие сте лидер на тази организация. Аз като политик, който категорично може да каже, че всичките десетилетия, които съм в политиката, това, което съм мислил, това съм говорил и това съм правил. И съответно винаги съм смятал, че ако това са управляващите в нашата държава, тук са русофилите, тук са русофобите. Управляващите трябва да бъдат арбитър помежду ни. Ако махнеш русофилите, цялата вълна русофобска ще ги помете. И от тази гледна точка смятам, че за България нашето съществуване на изборите, ясно и категорично показване, проявяване и отстояване на нашата гледна точка, традиционни ценности, силна държава, многополюсен свят, неделима безопасност. Днеска получих покана от Единна Русия, от председателя на Комисията за външна политика на Единна Русия, да участвам в качеството на генерален секретар на Международното движение на русофилите на тяхна конференция на Единна Русия за неделимата безопасност. Така че тези наши ценности, те няма да изчезнат, няма да са на заден план, но на следващите избори отново. Да, за съжаление, най-вече и моя, предполагам, че и на зрителите, времето ни изтече. Честит празник! Честит празник отново, да ви е хубав дена, да го почетеме така, както ни е от душа и сърце, който може и китка цвете на освободителите ни.
До нови срещи следващата седмица, приятели, и честит празник!